Здравейте! България взе спешни превантивни мерки против разпространението на коронавируса. Те включват инсталиране на термокамери по граничните пунктове, информационна кампания, както и провеждането на учения на летището в София. Апелативният специализиран съд остави в ареста бившият екоминистър Нено Димов. Той е обвинен за умишлена безстопанственост, довела до водната криза в Перник. Хърватия, Австрия и Южна Италия потвърдиха днес първи случай на заразени с коронавирус. В Китай заразените остават най-многобройни над 77 000 души. Тези и още новини може да четете в сайта на Информо.